Ивелин Михайлов не помни колко пари е дал на доверения човек на Делян Пеевски в Пазарджик. Колко пари сте им отпуснали да оборя? Не мога да кажа за конкретните хора колко е било. Това е много отдавна. Тодор Попов е бившият кмет на Пазарджик, определен многократно като човекът на Делян Пеевски в града. През годините около Тодор Попов има множество скандали за корупция. През 2015, например, гръмва разкритието, че кметът си е построил огромно имение. Това е чисто новото имение, което обитава кметът на Пазарджик Тодор Попов. Факт е, и аз не се крия, че имам имот и селска къща в Пъталение. На мое име. Тодор Попов оправдава високия си финансов стандарт с огромните приходи на съпругата си Силвия Попова, която пък е дългогодишен съратник на Ивелин Михайлов. Оказва се, че фирми на Ивелин Михайлов, една от които е извършвала нелегална лихварска дейност, през годините са отпускали 6-цифрени суми на семейството на кмета. Колко точно пари им е давал обаче, господин Михайлов не помни. Доколкото аз разбрах, Българска парична група е давала кредити на фирми, свързани с Силвия Попова по някакъв начин. Финансирала някои дейности, да. А какви дейности е финансирал? Всякакви, като имат нужда и хора и външни, сме им давали тогава кредити. Колко пари сте им отпуснали да оборя? Не мога да кажа за конкретните хора колко е било. Това е много отдавна. Сега те са били много и наши, и други фирми. 6-цифрени суми ли са били? Различни имал, да. Като дръпне една трева и забравя какво се е случило,